Така, твоя ден продължава заедно с колегата Йордан Бързаков. Здравей, радвам се да те видя. С когото, уважаеми зрители, ще се опитаме да ви разясним какво се случва и какво се планира в плановете на финансовото министерство за бюджет 24-та година, защото за пръв път от години се очаква скок на данъци и осигуровки. Йордан Бързаков се е погрижил да имаме конкретни акценти, за да стане все по-ясно и за физическите лица, и за онези хора, които са част от търговски дружества, юридически лица. Какво се очаква? Започвай. Първо, данъчните закони са пуснати преди бюджет 2024, защото е важно да знаем каква ще бъде общата рамка на приходите. Т.е. те ще бъдат гласувани в парламента малко преди това. Наистина за първи път от много години се готви увеличение на данъците, не толкова колкото на някои видове осигуровки. През кодекса на труда, през кодекса за социално осигуряване, нещата не са радикални до голяма степен, но все пак са важни. На първо място е добре да започнем с тия 20% ДДС за ресторантите. Знаете, че финансовия министър Асен Василев смята да върне ставката, т.е. да увеличи с 11% от сегашните 9%. Това предстои да разберем дали ще се случи, защото знаете, че не коалиционните партньори, изглобка партньорите от ГЕРБ и ДПС по-скоро са против това нещо. Самия Асен Василев даде малко заден, каза, че предстои да разбере, да гледа числата. Съмнителна е малко работата ли ще дигне там, въпреки че моето мнение е ясно, ставката за ДДС не трябва да бъде разрушавана, трябва да бъде една за всички. На второ място сме записали, че минималната работна заплата стига 933 лева. Това не е данъчен закон, но е важно да го знаем, защото засяга 20% от работещите и това означава, че работодателите на тези хора ще плащат по-високи осигуровки. Защото Тристранката задава миналата седмица точно по този въпрос. Задава, да, всичко се случи по начина, по който очакваме. Синдикатите подкрепят, работодателите са против. Този път работодателите може би наистина имат право. Традиционният сблъсък. Увеличението е с около 20%, с около 150 лева. Какво много означава това? Ще бъде натоварен бизнеса? Ще бъде натоварен бизнеса в регионите, в които така или иначе имаме малък, среден, микробизнес, който трудно се свързва в двата края. В София няма никакъв проблем за работодател да плати 150 лева повече минимална заплата. Така или иначе тук почти няма такива хора. Само че във Видин с двама работници трябва да платиш 300 лева повече. При положение, че печалбата ти е около 1000 лева на месец, така или иначе чистата, нещата стават много тежки. Не съм сигурен, че механизма, който е изработен към момента, върши работа. По-скоро от него, тъй като механизма предполага, че минималната работна заплата ще бъде 50% от средната за страната, според мен трябва София да бъде изведена от сметките. София изкуствено вдига средната заплата за страната. Знаете, че тук е близо 2000 лева. Интересното е, че София дори е на средното ниво за Европейския съюз по стандарт на живот. София е вече в Европа. Да. За разлика от другата голяма част от страната. Особено имаме няколко региона, които са много зле, говорим за Видин, Силистра, Хасково, Благоевград, Търговище, Добрич, Шумен. Колеги, моля да върнете графиката, която виждам зад гърба си в момента. Да, за да може да продължим към третата точка, третия акцент, който е извадил колегата. Граждански договори. 5% по-високи осигуровки, между другото, говорихме за това, че е доста. В кодекса на труда, идеята на Асен Василев са някои граждански договори да се приравнят към трудовоправните взаимоотношения, т.е. към трудовите договори. Това означава, че хората, които са на граждански договори, ще започнат да поемат целият осигурителен риск. Той ще се осигуряват и за майчинство, за болест, докато в момента осигуряването е само за инвалидност поради смърт, болести и така нататък. Тоест това означава близо 5% по-високи осигуровки. Те първо трябва да видим за кои точно групи ще се отнася това. За всички хора с трудови договори, но не е много ясно уточнено, но при всички положения идеите на министерството се свърват в този план. Това от друга страна е добре, защото ще има осигуряване, тези хора ще имат осигуряване за повече осигурителни рискове. На четвърто място пак засягат гражданските договори. Тук говорим за намаляване на 25% признати разходи за дейност, което до момента може да се прави, например, в самоосигуряващи се професии някакви. Това отпада като вариант. Много е неясно също тук записано в мотивите на Министерство на финансите. Те първа предстои да разберем за кои точно граждански договори ще се отнася. Дали за всичките професии, дали за всички самоосигуряващи си и така нататък. Въпрос на прецизиране, според мен, те първо да разберем, но при всички положения вървим на там. Стига, разбира се, Народното събрание да се съгласи да приеме идеите на Асен Василев. Това са четирите основни данъчни промени, преди да засегнем петата, която е най-голяма и най-радикална. Само искам да вметна, че има опасност Асен Василев да върви към
Защо се прави това нещо? Прави се, за да може да се вържи бюджет. Той е пренапрегнат още и тази година. Пробит ли е бюджета, според теб, като журналист? Все още не е пробит бюджета. Той върви по план. Но... Чуваш какви са критиките и политическото говорене? И не случайно питам по този начин пробит, защото го чухме от... Пробит бюджет означава да не излизат сметките на края на годината за дефицита, да речем, който сме поставили. Към момента има 0,4% дефицит от брутния вътрешен продукт. Най-вероятно ще стигнем записаните близо 3%, но това не означава, че е пробит. Асен Василев има проблем за следващата година. Знаете, че ние ще кандидатстваме за членове на еврозоната. Там ни трябва много под 3% дефицит или 3% дефицит. В същото време не се е забелязва никакво желание във властта за намаляване на разходи, така че ще трябва да се осигурят повече приходи. Голямата опасност е да не тръгне финансовото министерство към промяна на основните данъци и осигуровки. И още нещо по тази тема. Любопитно ми е какво мислиш. Говори се, че чакаме парите от Европа по план за възстановяване на устойчивост. Един вид, за да запълним тази дупка в бюджета. Има ли такава връзка? И къде е? Вижте, гръцката криза преди 10 и повече години, днешните изследователи, която гледат на нея, виждат, че до голяма степен Гърция правеше следното. Кърпеше моментни разходи с парите от Европа. Ако говорим за една-две години, в които може да се използват тези пари нецелево, не е особен проблем. България, ако тръгне да се спуска по тая плоскост, обаче нещата няма да изглеждат добре. До края на тази година ние не знаем дали ще получим пари от плана за възстановяване и устойчивост. Знаете, че всичко зависи от одобрението на плановете. Дори да получим, дори да се използват за текущи разходи, не е някаква голяма драма, но не трябва да продължаваме по този път. Тези пари са целеви, имат определени нужди за финансиране през тях и те трябва да отидат за там. Финансовото министерство има други начини да събере парите си и най-вече има възможности да поиска съкращаване на разходи. България има прекален преразход. Този ден имаме един анализ на Международния валутен фонд, който за пореден път ни казва, България харчи прекалено много. И тези 780 лева, които виждаме на екрана дефицит към момента, го доказват. До края на годината ще станат няколко милиарда. Като говорим за събиране на повече пари, от 1 януари би трябвало да влезе вече най-голямата реформа. Това е петият акцент. Тук говорим за 15% корпоративен данък за мултинационалните компании. Хайде да го обясним. Сега, това не е измишльотина българска, това е на международно ниво. Първо G7, после G20 решиха да се въведе в страните одобрили реформата, 15% минимален корпоративен данък за компании с оборот над 750 милиона евро. Говорим за мултинационални компании. Идеята е да се избегне така нареченото трансферно ценообразуване и парите от данъчните приходи да остават държавата по произход на печалбата. Това звучи много добре на първо четене, само че за държави като България, според мен, това има обратен ефект. България е конкурентно способна с ниския си 10% корпоративен данък пред големия бизнес. Губим тези 5%, губим конкурентно предимство пред държави като Ирландия, като Унгария и така нататък. Печалбата за страната ни се очертава на около 200-250 милиона лева на година, което е абсолютно нищо в сравнение с загубите, които можем да понесем. И тук идва интересния момент. Асен Василев може да поиска дерогация от условието, въпреки че България вече се е съгласила. Така. Има едно условие, което казва, че ако броя на такъв тип компании са под 12 в страната, тя може да поиска дерогация за следващите 6 години. Естония е една от държавите, които получи такава дерогация. Естония също има нисък данък и иска да запази конкурентно способността си. Тези 6 години ще бъдат изключително ключови за инвестицията на големите компании. България към момента не е поискала такова нещо. Трябва ли според теб? Според мен задължително трябва. Освен ако преди малко си говорих с вашия следващ гост в кулоарите отпред. Виждам го вече. С Адриан Николов. С него си говорихме, че всъщност може да има някаква сделка, примерно България да е обещано да влезе в еврозоната, ако приеме този данък. Това са спекулации, разбира се, говорим на ангро. Разбира се, да. Но би трябвало Асен Василев да обясни дали има някаква причина България да не иска тази дерогация. Ако има някаква така по-голяма цел, която се опитваме да постигнем, тогава може би ще бъде лесно обяснимо. Към момента за мен не е лесно обяснимо. България губи конкурентна способност на големите пазари, пред големите мултинационални компании. Това не е добре никога.
Благодаря ти много за това, че беше тук. Знаеш, че винаги разчитаме на теб, за да разясняваме на нашите зрители в детайли икономическите, финансовите промени, които готви една или друга власт. Разбира се, гледаме и предаването Ревизия, за да се информираме. Благодаря ти много. Йордан Бързаков, наш колега в студиото на Твоя ден, по отношение на темата за това, че за пръв път от години се очаква скок на данъци и осигуровки. Сега